Приятели, ласкави приятели, ще проследим как върви придвижването на най-очаквания гост за Коледа. Доскоро всички неотлъчно свързвахме добрия старец с шейната Селени. Нали така? Да. Но дядо Коледа вече не е това, което беше. Особено когато навлезе на наша територия. Голям кръг го гони тук горкия. Голям кръг. Влезе ли е? България? Мазало. Ето как добрият старец пристигна тази година в Харманли. Деца, помогнете ми, не мога да слезна! Е, как така не може да слезне? Къде е Рудо? Еми... Къде заряза вълшебната шейна? Деца, как ли да ми помогнем? Деца, трябва да измислим нещо! Ами, бърка се. Тя работата на децата не е ли да папкат и да слушкат, а не да мислят как да спасяват аварирали дядо Коледовци? Окей, едно време нямаше толкова стрес по Коледа. После, защо децата били изнервени? Деца, на кого да звънки? На кого? Казвайте! Казвай! На кого? На кого? На пожарната! Пожарната! То хубаво пожарната ще го свали от покрива в Харманли. Ама какво ще прави нататък? Деца вика, децата го чакат по целия свят. Спокойно, Зоек. Все ще се намери някой свободен мотор с скош из града. С него ще стигне поне до Димитровград. Този звук оповести идването на дядо Коледа в града. Този път той пристигна с червен мотор с кош. А, до тук добре. Ама какво правим нататък? Нататък продължаваме с трактор. Чай до Добрич. Добрият старец тази година пристигна с трактор. На път за Гоце Делчев. Дядо Коледа успя да се издобие с моторна шейна. Ей, най-сетне нещо по-адекватно. Адекватно, адекватно, колко да е адекватно, Зоек. Като точно в Гоце Делчев нямаше никакъв сняг. Затова пък джипът, който го взе на буксир, надува клаксона като на сватба. Дядо Коледа сватбар. Охо, Рачков, то като гледам дядо Коледа май се е намерил булка по пътя, бе. Всъщност, добрия старец не за първи път си губи шейната с елените в България. През 2012 година в Казалък дори се наложи да го спасяват военните. Дядо Коледа и красивата Снежанка бяха екскортирани от 10 военни джуджета. Те се пътстваха и охраняваха бронирания джип, в който бяха скрити дълго очакваните подаръци. Сигурно го екскортират, за да не пие на екс, Рачко. Че на предната година в Благоевград го бяха изтървали и се беше запил чак до нова година. На сутринта в първия ден от новата година от спешния център все още излизаха пациенти, които не са успели да изтръзнеят. Като този дядо Коледа, придружаван от полицаи. Абе, не е лесно да си дядо Коледа в днешно време. Особено в България. Деца, помогнете ми, не мога да слезна! Зоек, казвай, на кого да звънем? На кого да звънем, за да осигурим поне един рент такар на дядо Коледа? На кого? Казвай, на кого да звънем? Чакай, успокой на се, малко. Да успокой се, на кого? На кого? Както виждаш, дядо Коледа... На кого да звънем? Чудесно се справя и сам. Дядо Коледа чудесно се справя и сам. Ма на кого? И не се изненадвам, ако ти едни го видиш... Не те разбрах. Да минава на жълтите павета с танк. А, това обича да го прави дядо Мраз, не дядо Коледа, молец.